Чешмелю, аз до псувимай. След 22 часа 200% наценка. Няма такива Това начини. означава, че не може да започнеш. Въобще не мога да сяда. 4 гола направих. Два от които бяха абсолютно невъзможно феноменални. Виж, аз не знам как се получи това. Просто изведнъж дан. Никога не ги усеща. Пепщо, знаеш ли любимата песен на Владо Корен, Владо Карамазов? От преди курс. Хайде, мечка, срам, мен не срам. Сам. Картини на едни много изтъкнати художници, ти казвам, дава милиони дава за картини. Ма не е да кажеш, че някакви... Защо е нужно да се тъпчат главите на дечицата с такива неща? И после ми вика на учителка, те децата не искат да учат. По-добре. Какво да учат? Това добре ли? Биеха водата. Как ще биеш водата, ма? Какъв човек трябва си ти да биеш вода, бе? От нея започва. Пие водата, защо трябва да я биеш? Те ги е срам, че ги говорят тия глупости. Нас ни е срам, че ги гледаме. Вика, братле, или сте гледали Железния светилник, или сте гледали някакъв страшен арт. Казах ви, че това перформанс е много тъп. Доволни сме. Колко сме доволни? По принцип очаквахме много по-малко от живота. Но хората за пореден път ни възнаградиха с техната любов. Сега с много по-голямо самочувствие ще отидем в столицата. Да се изложиме и там. С Аняс.